2006 година българският национален отбор направи поредно добро представяне в Световната лига, като зае четвърто място на финалите в Москва. Успехът по типично български менталитет бе недооценен само месеци преди големия триумф на Световното първенство в Япония. Впрочем, страната на изгряващото слънце се оказа щастлива дестинация за националния отбор, защото година по-късно дойде и третото място в надпреварата за Световната купа и спечелването на квотата за Олимпийските игри в Пекин. На първенството на планетата в Япония Пламен направи най-силния си турнир с националната фланелка. Победният ход на нашите тръгна след летящ старт и успех с 3-2 гейма над Италия. За първи път от много време насам имаше колектив. Отборът беше поставен над отделната личност. Дори Пламен и Владо Николов, които никога не са били в особено близки отношения, сега се разбираха отлично на игрището. Решаващ за триумфа се оказа предпоследният двубой от втората групова фаза с Франция. А той започна кошмарно. За първи път от началото на турнира българите изоставаха с 2 гейма. Тогава обаче, водени от своя капитан и невероятния в този момент Боян Йорданов, нашите достигнаха до исторически обрат. Пламен накара другите да повярват, че нищо не е загубено. И този, който най-много искаше победата, който не се предаде и вярваше до последно, логично направи и последната точка. Заслужаваше Пламен тази 15-та точка. Заслужаваше българският отбор тази победа. 15-10 победа с 3-2 срещу Франция. И България, уважаеми зрители, е вече на полуфинал. В последните 2 дни на Световното първенство в Япония, българският национален отбор по волейбол и неговият капитан преминаха от ада до рая. Един миг преобърна целия живот. След нещастната загуба от Полша на полуфинала, щастието се усмихна и на нашия отбор. Бронзов медал след убедителна победа над Сърбия. След 20 години българският волейбол отново стъпи на почетната стълбичка, а капитанът без основна заслуга за историческото представяне. Водени от неговата желязна воля, играчите надскочиха родния менталитет да прекланят глава след загуба и бяха безпогрешни в последния си матч в Токио. Капитанът сбъдна поредната си мечта – медал от голямо първенство. Неговият триумф бе още по-ценен, защото му гарантира запазено място в сърцата на хилядите фенове. Финалният акорд на Световното първенство в Токио завинаги ще остане в историята. Пламен Константинов, 24-23 за България. Хубав сервис. И това е точка. Гейм 25-23. Гейм за България. Бронз, уважаеми зрители. Страхотно, невероятно. Безотговорността на отговорните фактори и едно погрешно решение, взето в Пекин, разби мечтата за медал на Олимпийските игри. Провалът там е най-голямата болка в кариерата на Пламен Константинов. Часове преди първия мач на нашите срещу Китай гръмна бомбата. България остава без своя капитан. Гранични стойности в допинг пробата валят Пламен от състава. И от тук започна историята за мишките и хората. За тези, които се скриха и се оплашиха. И за Пламен, който направи дори невъзможното да докаже своята невинност. Дори фактът, че не се предаде, а се бори до край, е достатъчен за безпрекословно уважение и възхищение. Хората останаха с впечатлението, че има много неизказани факти и подробности, че нещо се скри, но всъщност истината не е точно такава. Наистина има неща, които може би ще си останат завинаги загадка и ще гадаем кой как е постъпил, какво решение е взел, на базата на какво и така нататък. Много въпросителни, които обаче не са покрити с факти. Аз съм абсолютно чист пред себе си и направих всичко възможно да бъда в една такава ситуация, да бъда чист и пред отбора и пред хората, които са ни вярвали и които са разчитали на нас. В една такава ситуация аз направих, поне това го знам сам за себе си, направих всичко възможно, даже от невъзможното възможно, за да се върна, да бъда с отбора си и колкото мога да помогна. Въпреки всичко, именно в Пекин Пламен показа, че е истински капитан. Прекоси света 2 пъти, но не изостави отбора. Отсъствието му обаче беляза неизлечимо играта и поведението на нашите. Заминаването на Пламен от Олимпийското село се превърна в една от най-обсъжданите теми, дори сред волейболистите на другите отбори в китайската столица. Преобладаващи бяха съчувствието към капитана ни и недоумението за неадекватната реакция на българското ръководство.
Звездите на световния волейбол застанаха твърдо зад Пламен.